Прекрасни юноши. Първо е набор 2010 с треньор Живко Пъчев, който спечели Сандански къп. Да, я би само. Набор 2012 с треньор Виктор Михайлов победи Славия на полуфинал и също се отличи с златните медали на турнира в Сандански. Набор 2013 победи в септември на финала с 4-0. Аплодисменти за момчетата на Кристиян Величков, които винаги подкрепят изпърлени отбор от трибуните. И последно, набор 2014 с треньор Георги Кунев, които днес победи Ботев Враца с 3-1 в финала на София къп. Деян Тодоров стана голмайстор на целия турнир с 12 гола, а Алекс Георгиев пък бе награден за най-полезен играч на турнира. Аплодисменти! Да! Ладно!